Животът не е това, което човек изживява, а това, което си спомня. И така, както си го спомня, за да го разкаже. Чувствам се безкрайно излъгана, безкрайно предадена. Мислех, че наистина съм неговата жена и наистина съм неговия човек. Дойдох на острова, за да разбера какви биха могли да бъдат взаимоотношенията ни напред, но изобщо не съм включвала идеята, че би могъл да стигне до там. Имаш годежен пръстен за Кики. Филип, според мен е наистина един изкушен мъж. Всичко друго наистина бих му простила, обаче това няма да му го простя. Четири двойки предприеха най-вълнуващото пътешествие в живота си. Те пристигнаха на този далечен остров, за да проверят силата на своите чувства. Те влязоха в рая, но как ли ще излязат от него? Кои ще останат заедно и кои ще се разделят? Тук, на острова на изкушението. Дами и господа, здравейте! Това е островът на изкушението. От днес стартира шоуто, в което четири двойки ще изживеят нещо уникално. Те ще подложат на риск любовта си, опитвайки се да опознаят по-добре себе си и партньорите си. Ще напишат история за човешките отношения. Но дали пък точно тук няма да намерят новата любов, тази за която са мечтали всъщност без да подозират това? Как техните любими ще посрещнат изневерите им? Какво ще научат от преживяването, в което изкушенията дебнат на всяка крачка? Основният въпрос е колко от двойките ще останат заедно и колко от тях ще се разделят. В момента 8 човека очакват да научат пълната истина за своите връзки и да решат какво е тяхното бъдеще. В този момент четирите двойки пътуват към острова. В този момент те са влюбени и смятат, че нищо не може да ги раздели. Но какво е приготвила съдбата за тях? Скоро ще разберем дали те наистина могат да устоят на изкушението. Ето как избрахме главните герои на приказката, която ще ви разказваме в следващите 3 месеца. Хиляди двойки пожелаха в началото на месец юни да бъдат едни от тези, които за първи път ще стъпят на острова на изкушението. Тогава те не подозираха нищо за това, което ги очакваше, в случай, че бъдат избрани. Мотивите им бяха най-различни. Едни просто виждаха в участието си възможност за чудесна безплатна ваканция. Други търсеха начин да избягат от налегналото ги еднообразие. Трети се нуждаеха от проверка преди да вземат важно за бъдещето си като двойка решение. В крайна сметка само 4 двойки получиха билет за острова на изкушението.
Същинският избор на двойките започна в началото на месец юли. Тогава на кастинг очи в очи бяха поканени 500 от партньорите, които впечатлиха комисията със своите анкетни карти, попълвани онлайн. Първото сериозно предизвикателство при тяхното отсяване беше фактът, че често една красива снимка няма нищо общо с реалността. Проблем, с който се е сблъсквал всеки един дръзнал да опита запознанство през интернет. Срещата с действителността изхвърли от кастинг над преварата почти половината от вече одобрените двойки. Следващата задача на психолозите беше да открият лъжливите двойки, които са станали такива, само за да стигнат до бленуваните райски плажове. А такива имаше не една или две. Нереалните партньори напуснаха състезанието след прецизно имиграционно интервю, подобно на тези, предхождащи получаването на американска виза. Всички онези, които не знаеха дори и елементарни подробности от ежедневието на измисления си партньор, напуснаха кастинга разочаровани. До предпоследната фаза от подбора стигнаха едва 80 двойки. Психологическите ролеви игри, на които бяха подлагани, трябваше да определят техния типаж, ролята на всеки един от партньорите в двойката и куп други подробности, важни за продуцентите на шоуто. Имаше няколко основни неща, които бяха търсени. Двойките да имат вълнуваща история, да притежават излъчване, да разполагат с сериозен мотив за участие. Най-важното обаче беше едно. На острова щяха да попаднат двойки, които са осъзнали, че да устоиш на изкушението означава първо да се срещнеш очи в очи с него. Философията на това уникално шоу е участниците в него да си позволят да живеят за известно време с непознати хора, да ги опознаят, да разрешат да бъдат опознати от тях и в крайна сметка да си дадат ясна преценка дали техният партньор им дава всичко онова, от което имат нужда, за да бъдат щастливи или някъде там има някой по-добър за тях. Ето защо в това шоу няма награда или победител. Това, което двойките могат да отнесат със себе си от острова, е увереността в стойността на отношенията си. Всички онези, които бяха осъзнали тази философия, успяха да стигнат до последния етап на кастинга. В него партньорите вече се показаха пред комисията, разделени един от друг. Точно в този момент бяха разкрити най-съкровенните тайни на двойките. Именно тук емоциите надделяха. Точно в този момент стана ясно, кои ще бъдат първите български двойки, които ще изпробват силата на своите чувства на острова на изкушението. Ето тук, върху тези снежно-бели пясъци, сред уникалната екзотика на карибските плажове, ще разкрият сърцата си сами пред всички нас. Ще направят шокиращи открития за половинките си, ще се изправят пред разтърсващи истини. Вижте сега цялото великолепие на острова на изкушението. Ти след всяка своя изневяра и казваш? Не, тя разбира. Тя сама разбира. Ама всеки път разбира или не се? Не всеки път. За колко твои изневери Кристина не знае? Повече от това. Бил ли си с по-красива жена? В смисъл? От Кики? Знаеш ли, че някой от жените, с които си бил, е по-красива от нея? Да. Островът на изкушението вече очаква своите герои и е крайно време да ви ги представят. Ето как нашите камери хванаха 4-те двойки месец преди отпътуването им за Мексико. Ще започнем с двойка номер 1. А веднага след нея тук при мен ще бъде психоложката Ани Владимирова, която бе шеф на кастинга и ще ни обясни защо продуцентите на Острова на изкушението избраха точно тези 4 двойки.